отново пак съм аз. Няма кой друг да е. Затова. Така, днес ще направим нещо малко по-различно. Ще играем мултиплеер. Тук видях едно сървър DDoD. Искам да влеза да видя там кой има стало. Не знам дали да ги тролвам или дали са българи. Ето на DDoD. Да видим, той е хоста. Ще напиша ZDR, защото съм това. Сега летя във въздуха. Така. Ще падна ли скоро? Да, виж. Така, виждаме скелет. Там има нещо като меч. Ето ги човеци. Има един. Ба се лага на сървър. Кукуш мимиан. Кукуш мимиана и Мостав. То ще има като моят скин, бас яко. Ей. Ама копираш. Ей. Копираш. Тук се лага, че може да бъде. Я ви дирди. Олеле, истинският DDoD. Здравей, скъпи. Обичаш ли ме? Вау. Това беше предвидено. Кръстата на DDoD не беше готова за моя таблет. Добре, да видим. Знаете какво ще имат? Така, тук се съмнявам да са българи, затова ще пиша на английски. Сега ще видите още 50 години. Fuck me, baby. 96. Добре, чувам и някакви изверги дет говорят. Ей. Така, ще напиша хай. Да не спомня, че съм някакъв грифър. Упс. Мога да пиша спокойно. И пак летя. Виждам и някакво диамантено човече. I want to have sex with you, but you don't want. I want to have sex with you, but you don't want. Това да ви го приведа ли? За децата, които не са на 18 да ни слушат. Иска да правим секс, но ти не искаш. Това го каза тя, не аз. Така, зареди до някъде. Това е бедрок. И това е бедрок. Над мен няма нищо. Върви някъде. Тук вече и камък. Отивам някъде. Ау. Това е енчанти. Go something to eat and I'm going back. Need some food. Добре, тук много не ми харесва. Затова от тук се махаме. Да видим нещо по... Ай в сървър да влезем. Да влезаме в сървър. С таки сбугави всички. Така. Морици. Така, влязохме. Уха! Толкова са дружелюбни. Добре пък. Добре, усещаме, че няма да бъде голям. Явим в моите приятели. Някакъв сървър има ли? Да видим. За БГ. Айде там. Влизам. Бас яко.
Щупя си кирката. Щупи я на кирката. Ето го нашето оцеляване тук. Но няма да ходим сега. Днеска съм пуснал 2 епизода. Ми сега, нали имаш айрон? Да направим една печка и да си спечеш айрона. Да знаеш. Добре, Ще ме, направя. направя печката. Не умени таковата. Имам Крафтинг желязо. тейбъл. Крафтинг тейбъл. Добре. Хеван, имаш ли крафтинг тейбъл? О, мага, Хеван Бул е тук. Иди доди. Чакай. О, пакта в действие. I believe I can Ако имаш fly. крафтинг тейбъл, дай. Моля. А? Зареди. Цяло чудо. Тъй. Не знам къде имам желязо. И меч. Тъй. Виждам човеци. Видяхте моя паркур мастер умения. Еки, аз нямам кирка, аз имам така камънна. Никой не го интересува кирка имаше. Ема хора. Искам да е там горе. Някои са в сервера. Спри водата, Хео! Уху. Там става копон. Ау! Ко стана, бе? Страх, май. Има духове. Безплатен роб, за да го използвате, или му пратете поканя, или пишете да дойда. 10 от 10 правопис. Тук сте ме били, бе. Ей! Може да го ударя. Стара Майнкрафт. Хей, маце. Къде бяга, скъпа? Хео, стой, ще удари. Ей, Крузен. Афака ще само за 7 минути. Бой! Бой! Имаш и малък проблем. Така за сега е много забавно. Абе, разбрахме, че сте афака, бе. Човек откри доста дям. Айрон. То сървър е тъп. Айрон имаме. 6 плюс 7, колко става? 13 айрон. 13 айран, баси бакия. Ще ти дам айрона, аз до тогава ще копам. Окей. Не се обърни, не се обърни. За този епизод интересен. Чакайте. Като се оправи сървъра, ако се оправи, може да пусна пак клипчето. До тогава... Добре. Тъй като всички сървъри са някакви лагави, после ми крашна мултиплеера, реших да ви покажа нещо стресиращо. Ако сте изгледали втори епизод, в описанието пише, че има лоши новини. И тези лоши новини са... Още сега мога да ви ги покажа. Това е нашия сървър. Ето започваме поредица. И докато спирах клипа и го обработвах, бях умрял от зомби. И няма как да се върна, защото обикалях 50 часа. И ако сте до тук-де, ако още не сте спрели клипа, ще го видите той. И аз много съжалявам за моята грешка, но се обещавам, ще компенсирам, ще играя малко оф камера. Не че съм събрал нещо много, де. Аз мога да направя набързо. Иначе, наистина, много съжалявам. Наистина. Простете ми. Ще ми простите, нали? Не сме приятели. Нали? Какво съм пуснал, бе? Това ще е за този епизод. Исках просто да ви кажа това. Лоша новина.
И... Чао! И... Да. Срам е от мен. Съжалявам. Аз съм лошо момче. Бай!